Добро утро от брега на Струма. Днес тук откриват рафтинг сезон в 10 часа с държавно първенство по рафтинг. В момента температурите в повечето райони са между 4 и 9 градуса и днес ще остане много топло. Максималните стойности ще бъдат между 19 и 24 градуса. Но по отношение на времето започва промяна. От северо-запад облачността ще започне да се увеличава. Днес най-напред в западните райони, в следобедните часове, а до края на денонощието вече и в останалите части на страната ще има условия за краткотрайни валежи, а дори и за гръмотевични бури. Вятърът от югозападен ще стане от северозапад и ще започне с него да прониква по-студен въздух. Утрешния ден ще бъде по-хладен от днешния. Утре валежи ще има предимно в югоизточната част на страната. Все още ще остане с студен северозападен вятър. През новата седмица ни предстои ново понижение на температурите. Във вторник и сряда ще бъде доста студено. Тази събота продължава. Ние оставаме тук край Струма. Останете с нас!